Следващата кратка лекция ще бъде за езотеричното християнство и свещения импулс. Така иначе още в първата започнем да говорим, че се занимавам с езотерично християнство от 2000-та година и все пак да поясним какво е това. В началото на християнската епоха развитието на християнството започна в два паралелно протичащи потока. Единият беше на външното християнство, зад което стои апостол Петър. И знаем във времето как се разви като католицизъм, протестантство и православие. С хиляди креации, днес на земята има около 3000 вида християнски църкви. Някой беше правил някакви такива сметки. Другият поток, християнски, тръгна един вид по-скришно, така да се каже, затова е езотеричен. И неговото начало от апостол Павел. Не, че апостол Павел не ходи на своите 3-4 пътешествия и да основава църкви, които едва ли не минават външните, знаете, общностите. Църква е общност, означава всъщност. Но едновременно, като този, който имаше първи среща с възкръсналия Христос, с етерен Христос на практика, пред Дамаск, той разбра значението на мистерията на Голгота, защото апостол Павел беше посветен в еврейските мистерии и беше и римски гражданин. Високоинтелигентен човек. Ако при апостолите все пак бяха рибари, макар и с предни инкарнации, за които някой се знае кои са, и бяха все пак по-прости рибари и така нататък, апостол Павел беше сложен дух. Христос трябваше да намери път както и до по-простия дух, така и до по-сложния дух. Именно към езотеричното християнство се присъединиха хората с по-сложен дух, един вид с посвещения. В старите мистерия, Полонев, Дионисев и така нататък, предхристиянски посвещения, които трябваше да почнат постепенно да осъзнават мистерията на Голгота, защото тя стана исторически факт, но постепенно трябваше да бъде осъзнавана, че да му дойде времето и да почне да бъде прилагано това нещо в живота на човека. Както казахме, първата езотерична християнска школа на Земята е оглави Дионисий Ареопагит. Знаем, че в 3 век Манес, един от възкресените от Христос, момчето от Наина е възкресеният Манес, след това стана Манес, великият учител, който говори за доброто и злото и познава тайната на злото, може би както никой друг. След това бяха мистериите на Граала, които тръгнаха още от чашата, която Йосиф Ариматейски подаде, за да изтече кръвта, смесена с вода от раната на Христос, която беше след смъртта му пронизан от копието на Лунгин, онзи там стотника, който стои под кръста. В една от лекциите, между другото, казвам, че Лунгин се природи като Наполеон и сега също е жив. Инкарниране. Така че, тръгвайки от главната светиня на християнството, която е чашата подадена от Йосиф Ариматейски, който е природен аскетианос, една от най-великите индивидуалности в човешката история, оттам тръгна мистерията на Граала и всъщност тя е основната светия на християнството, не кръста. Това е основната светия на християнството. И в нея са заключени тайните на разбирането на Христос. Разбирането на мистерията на Голгота, разбирането на християнството. Затова този втори поток се движи, както казахме вече, през Манес, през мистериите на Граала от Атак, Парсифал, Титурел, и така нататък. След това са богомилите, в тяхните рамки, Розенкройцерство и т.н. Това са все потоци, които бяха паралелно протичащи, понякога и съединяващи се с външния поток на църквите. Не случайно, след първите богомили, онези, които стартираха там от Велики Преслав, от Света Параскева, църквата или манастира, и при които бяха дошли двамата непознати сирийци, които всъщност са Дева София или Мария, Богородица с Йоан, инкарнирания Йоан Богослов. Те са двамата непознати сирийци, за тези, които не знаят.
Там първите, сред първите богомили имаше и, знаем, Богомил, освен Боян Мага, от който тръгна богомилството, който е преродения Дионисий Ареопагит, ученика на апостол Павел. Имаше и хора, които са със свещенически санове. Там нашето християнство не случайно беше езотерично християнство, макар и външно църковно. И чак с времето, когато от така наречената Византийска империя се проникна сред българската църква, тя започна постепенно да става православна, така наречена православна. Българската църква никога не е била православна. Така че българска православна църква е нонсенс. Тя или е българска, или православна, т.е. византийска. Но българска православна няма такова нещо. Казвам го нонсенс е. Който разбира от тези неща, знае за какво говоря. Че така, 2000 години, 19 века, това християнство, езотеричното, вървеше през тези школи и особено когато започна пета културна епоха, то съвсем се скри от външния поглед в розенкройцерските мистерии, които поддържаха огъня, така да се каже. Тогава архангел Михаил събра всички хора, които са нюансирани християнски от как света съществува, още от предхристиянските времена са били насочени по индивидуална съдба да намерят християнството. Събра същества от свърхсетивните иерархии, като ангели, архангели, архаи. Събра дори и от тези, които са изоставащите духове, за които до сега не сме говорили, луциферически, аромически, езорически същества, по-скоро луциферически същества, не езорически. И тогава започна да говори с могъщи слова в сферата на Слънцето, която е сферата на Нишия Девакан, Царството Божие. Започна с могъщи слова да говори на всичките тези представители на човечеството и на свърхсетивния свят, каква мъдрост в човечеството се е изливала в цялата атлантска културна епоха, цялата коренна раса и в следатлантските културни епохи. Той направи тогава една ретроспекция на цялата тази мъдрост на човечеството, която е била насочена за подготовката за идването на Христос сред хората. Прекара я през Христовата мистерия и я излъчи като това, което можем да го наречем космическо християнство. Тези хора, които са били там и които сега намират пътя към антропософията, главно, не само към учителя, към антропософията най-вече, защото към учителя можеш да намериш пътя, но да не си бил там, всъщност чуха тези космични слова от Михаил, в които той им разкри огромни тайни на човечеството, прекарани през християнството, през мистерията на Голгота. По-късно, в края на 19 век, това откровение от Михаил беше свалено по-низко долу в астралния свят, значи онова горе е в сферата на словото, сферата на звуковия етер, което е сферата на Слънцето, беше свалено по-долу, в лунната сфера, в астралния свят, и беше един вид като прожектирано, да използваме този днешен термин, представено в образи, имагинативно, представено пред тези души, които бяха горе, а тези, които бяха инкарнирани долу, те си носеха спомена за ония могъщи слова на Михаил от сферата на Слънцето, и когато се завърнаха горе, те участваха също в този култ, имагинативен, образен култ в сферата на Слънцето. И когато слязаха на Земята да се инкарнират в 20 век, които се инкарнираха и в края на 19 век и така нататък, тези хора неминуемо намериха пътя към антропософията. Следователно, това, което вървеше горе 5 века, тази Михайлова школа и каквото нещо никога не е било създавано в човешката история и няма и да бъде вероятно създавано, то беше нужно, защото Михаил тогава нямаше някакви конкретни задачи с човечеството и затова беше освободен и можеше да направи тая ретроспекция. Той излъчи космическото християнство, а неговият отблясък долу на Земята беше това, което вървеше като розенкройцерството, дълбоко скрито в отвъншния свят. Там розенкройцерите работиха, знаем, с минерали, с превръщането на живак в злато и така нататък. Докосваха се до тази висша мъдрост, доколкото можеха, но всичко беше напълно скрито от външния свят, защото на външния свят, върху външния свят започна да командва
материалистичния светоглед. Хората все повече се откъсваха от духовния свят. И в 20 век, в началото на 20 век, през Рудолф Штайнер, който е велика утеха за боговете, че се намери един човек на земята, който да стане проводник на тази мъдрост, която трябваше да слезе на земята, през него слезе именно това космическо християнство под формата на духовната наука, науката за духа, антропософията. Антропос, София. Мъдрост за човека. Антропос, човек, София, мъдрост. Штайнер беше този, през който слезе този велик импулс, който е Михаилов импулс, а зад Архангел Михаил, който е водач на небесното воинство, стои самия Христос. В предхристиянските времена Архангел Михаил беше като Архангел група водач на еврейския народ, избрания народ. И така бяха Христос, Яхова, Михаил, долу посветените. Дали ще е Моисей, дали ще е Илия, пророците и така нататък, които бяха сред еврейския народ. След това Яхова, след като по време на мистерията на Голгота се освободи от своята лунна служба и мина към слънчева служба, което е също мистерия, което няма как да я засегнем тук, защото е много сложна мистерия. Именно тогава Михаил от лице на Яхова и по стария начин прокарваш пътя на духовния свят към пророците, лунно лице, лунен лик на Яхова, се превърна изцяло постепенно в слънчев лик на Христос и негов представител пред човечеството, водач на мистериите на Христос пред човечеството. Михаил е един от 7 архангела, които се въртят на едни по-малки културни епохи, на едни по-малки епохи, които са с продължителност 350 дена, 350 години. В 1879 година приключи епохата на архангел Гаврил, която епоха продължи също около 350 години, в която национализма, националните държави започнаха да се формират. Изобщо родовото, кръвно-родовото начало постигна много голяма апогей. 1879 година обаче, която щеше да наближава да приключи Кали-юга, големия период тъмен, и да навлезе, да почне хода на новата светла епоха и второто пришествие на Христос, всъщност трябваше да започне Михайловата епоха, която също продължава около 350 години. Следователно, ние сега вече сме във втори Михайлов век. Ние, нашия живот ще се осъществи изцяло в Михайловата епоха. Следователно, Кали-юга е свършила, второ пришествие на Христос е започнало, Михайлова епоха е, светла епоха е. Следователно, ние трябва да сме адекватни точно на тази нова космична констелация, в която живеем. И това трябва да се отрази в нашия долу живот, като разбиране и приложение. Михаил с тази школа, своя, продължение на 4-5 века, си подготвяше именно своето бъдещо царуване на човечеството. Естествено, той е на свърхсветивен план, а долу хората трябва да намерят път към него. Но Михаил е такъв архангел, който изисква не да ти помага, той не помага, ами чака ти да направиш огромни дела долу, духовни, безкорисни, с огромна любов към мъдростта и любовта, че да може някога, евентуално, след като се бъхтил, да използваме тая дума сочна, с години наред на духовното поле, безплатно, безкорисно, да те потупа по рамото един вид и да ти каже: добре, продължавай нататък. Той е дух, който очаква дела от нас, а не той да импулсира нашите дела. Но от него идва такъв могъщ мироглед, че ти можеш да прогледнеш във всичко, което те заобикаля в света, и да можеш да виждаш духовните причини за всичко, което се случва. Например, в една от последните лекции говорих за причина, истинската причина, духовна причина за трагедията в селото с име катастрофата, където беше с влака. Дявол с дяволското име. Хитрино. Хитрино, Хитрино. То си име, т.е. дяволско име, турското му име е буквално на дявола. Името. Така. Значи, Михаил си подготвяше своята епоха и затова беше тази школа в свръхсветилните светове. Обаче се появи и импулса на учителя, който пък слиза директно от там, от ложата на 12-те бодхисатви, сферата на провидението, където съзерцава директно Христос. И един от тези бодхисатви, който има мисия към земята, т.е. 6 са извървяли мисията си на земята, т.е. 7 има още 5, те са 12. Затова имаме и зодиакален кръг 12, това числото 12 е пространство. Там е духовно пространство, а зодиака по принцип е това пространство, което ние познаваме. А там говорим за духовно пространство.
Както има време, това казахме ги два вида време, времето всъщност има много видове време, но това е вече отделна тема. Дойде и импулса на учителя. Защо беше нужен и той? Казахме за какво беше нужен и той. Значи, това, което започна с разкриването на мистерията на учителя, че той е Бодхисатвата 2000-та година, постепенно формира това, което го нареках синтез между двата импулса. Щайнер, когато беше още на земята, на края на живота си, след като направи една велика жертва на коледното събрание, както е известно сред антропософските среди, велика жертва и поемайки карма на обществото, което е именно учител на човечеството, те издига като учител на човечеството, Щайнер накрая Архангел Михаил през него пророчески изрече на няколко пъти, че в края на 20 век и началото на 21 век ще има импулс духовен на земята и единствено спасителен за духовния живот на земята, а разбирайте изобщо на живота на земята, на човечеството, съществуването на човечеството на земята, да не деградира до опасни невъзвратими дълбини. Следователно, това велико пророчество от Михаил през Щайнер беше голямо упование за антропософите на Запад, които очакваха с трепет и се подготвяха кой както може за това велико събитие. Да, но ние вече сме 2017 година и когато попитах и Прокофиев, Бог да го прости, при нашата среща 2007 година в София, сбъдна ли се пророчеството от Щайнер, той каза, не се е сбъдна, защото антропософите не бяха подготвени. Твърдя, хиляди доказателства съм дал по въпроса, че този импулс е излъчен и той се излъчи и тръгна от Варна. Неговата същност се състои в следното. Когато Щайнер прокарваше пътя на антропософията, той го направи по особен метод, за който ще говорим със специална лекция. И тя всъщност трябва да бъде следващата лекция и след това ще говорим за срещата с Антихриста. Той го направи по особен метод и цялата антропософия изгради, тя е наука за духа, като всяка наука си има метод и изгради върху този метод, по този метод. Бенсадоно, методът му е този, който говорихме преди малко за мистерията от 1936 година, където той си жертва Аза, за да може Христос да се спусне през Аза на Бодхисатвата на Бенсадоно към злата природа в човека. Метода на антропософията след малко ще го посочим, но аз казвам следното нещо. Когато човек вземе антропософията и когато вземе импулса на учителя, тези два велики импулса на 20 век, представители на езотеричното християнство, което излезе от анонимност съвсем на повърхността, и ги внесе тези два азови импулса, а след малко ще говорим защо импулса на антропософията е азов през аза на Щайнер, ги вземем тези два азови импулса, и ги внесем в нашия, забележете, виш аз, а не в това отражение, за което човечеството казва аз, тогава се ражда нещо трето, уникално, което е индивидуалната методология на всеки човек как да живее и тя му дава възможността да осъществи личното си творчество, т.е. личния си принос в световната еволюция. Значи, азовият импулс, който свържва абсолюта през Христос с човека долу, се проявява през този синтез в аза на човека, във висшия аз на човека, по такъв начин, че ражда трето. И тъй като импулса на учителя е изключително могъщ, 7000 беседи има, знаем какви методи има, той пъни еврит, ние братски обяди, какво ли не, един брат от Варна се опитва да ги синтезира, да ги систематизира. И тъй като това изнесеното от антропософията е грамадно и там има сигурно 7-8 хиляди лекции, те са 360 тома и то не е издадено всичко, наследството на Щайнер е колосално във всички сфери на човешкото познание и живот. Всеки, който се е насочил или към импулса на учителя, или импулса на антропософията, един от тези импулси му се струва толкова колосален, те наистина са такива, че му е предостатъчен в живота, да го изучава цял живот и пак до никъде не я докара. Аз предлагам обаче нещо съвсем друго. Тези двата импулса, да притежаваш такъв аз, такъв еволюционен аз, да имаш еволюирал аз,
че да можеш да ги вкараш вътре в него, само като два елемента. Просто като два елемента. Те да метаморфозират в Христос фаза ти и да се появи нещо трето. Което да не е нито антропософията, нито импулса на учителя, нещо трето. Е това трето е уникалното за всеки човек, което може да го води правилно по пътя и това уникално винаги ще намира присъстващи и тези два импулса, които са били като изходни, но винаги ще бъде и над тях, защото ще ги метаморфозира в себе си и ще си изпълнява своята индивидуална задача и идеята, която е заложена в тона човек, в той, който е той. Значи, ако можем да говорим за най-великото проявление на азови импулс в човешката история, за който може да съществува, като вземем мистерията на Голгота и изключим там, където дойде макрокосмически аз от Абсолюта през Христос, този импулс не случайно го слагам на най-високо място. Или в мистерията на Голгота, там в поврата на времената се срещнаха двете велики течения на човечеството, на пастирите и мъдреците. За тях стояха северния и южния поток, излязли от Атлантида и така нататък. Който се занимава с истинската езотерика, знае какво означава това. Тези пастири и мъдреци, които отидаха едните да се поклонят на едното дете Исуса, другите на другото дете, съответно от Евангелието на Матей и на Лука, този велик синтез можеше да бъде осъществен само в фаза макрокосмическия на Христос. Когато аз кажа тези два импулса на учителя на антропософията ги вкараме в аза си и там присъства Христос, защото сме му позволили да действа, това е основният аргумент, всъщност той прави такава метаморфоза, че тези два импулса са като два всемирни потока. Или ако Христос беше годен да направи синтез на двата всемирни потока еволюционни на човечеството, като макрокосмически аз, сега всеки човек по-отделно може да направи синтез себе си на тези два потока на човечеството. Затова и Щайн Михаил, затова Архангел Михаил като лице на Христос възвести през Щайнера. Ще има импулс в края на 20 век, който ще бъде единствено спасителен за духовния живот на човечеството. А ако духовният живот на човечеството не бъде спасен, всичко останало рухва. Всичко останало. Това е основата. И като говорим за вторичния социален организъм, ще говорим по този въпрос. Ще го штрихираме. Следователно, в 20 век можем да говорим за четвърти импулс на великото всемирно бяло братство, което излъчи онези два импулса и това, което аз го предлагам, колкото и нескромно да звучи за някой, изобщо не ме интересува тая работа, кой както го разбира. Всъщност, това е изпълнението на пророчеството на Михаил във времето, когато започна етерното пришествие на Христос. Това нещо тръгва от Варна, не случайно учителя дойде от Варна. Във Варна тук извика първици трима ученика, представители на католицизъм, протестантство и православие, за да тръгне един от тези два импулса, които са представители своеобразно на розенкройцерство и манихейство и така нататък. Въпреки че учителя, когато застава на Рила и говори, не ние отиваме при другите, а другите идват при нас, той е прав. Антропософията ти дава познанието, което да те заведе при учителя, което да те заведе при Христос. Светия Дух и Христос. Това изобщо не означава, че някой член на Бялото братство, организацията Бяло братство, и то няма членство, който гравитира там, в България да речем, като му кажа тези думи и разбере, добре, аз съм при най-великия учител на човечеството Бен Садоно, главният представител на Христос на земята, за кой е антропософията тогава? Веднага бих му казал, ако ти не познаваш, друже, или сестро антропософията, ти абсолютно нищо не разбираш от това, което се случва на Земята, абсолютно нищо не разбираш от импулса на учителя, ти само горе вълничките хващаш, ти изобщо не разбираш отдолу какво става. И по този начин се стига до инфантилност. До инфантилност. Тоест, ще пляскаме само с ръце, но без нищо да разбираме и без никаква готовност за това, което ще говорим, може би след една лекция. Следователно, когато говорим за езотерично християнство, върха на езотеричното християнство днес на земята, което включва и цялото богатство на външното, екзотеричното църковно християнство, което без съмнение има огромни постижения за тези 2000 години. Е било упование, надежда, успокоение на милиони души, милиарди души и още ще бъде, ще го има, които не могат да дораснат до езотеричното християнство и които като чуят карма и прераждане се хващат за главата и бягат веднага. Естествено е, че
Тези потоци ще съществуват, но аз казвам кое е авангарда на духовността днес на Земята. Това е именно сбъдването на Михайловото пророчество. Това е истинското християнство на Светия Дух, което започна от началото на 20 век. С тези два импулса и продължава напред. Какво означава християнство на Светия Дух? И в Стария Завет имаше християнство. Не случайно се говори, че и Платон, и Сократ са всъщност християни. Християни са назовавани християни по-късно, че са, защото те подготвяха идването на Христос. Но тогава бяхме във времето, когато времето беше на времето на теологията, на теософията, когато всичко се ръководеше отгоре от боговете и хората бяха несвободни. Те бяха като пионки долу, през които боговете действат. След това дойде Христос и обърна нещата. Йоан Кръстител стоеше в река Йордан и казваше: променете вашето съзнание, защото Царството Небесно идва. Тоест небето се приближава и се свързва с земята. Господа, небето ще се свързиш с земята. Предупреждаваше хората. Трябваха 2000 години подготовка за християнството, за да могат да почнат хората да почнат да го разбират, да го усвояват, да го прилагат по някакъв начин. И след като минаха 1900 години от поврата на времената, дойде времето вече на това, което беше философия през тези две години, към това, което се нарича антропософия, истинската мъдрост за човека, християнството на Светия Дух, т.е. започва човек истински да разбира Христовите мистерии, да осъществява реална връзка с боговете, реална връзка с Христос Светия Дух и да работи за Него, да станем съработници на Бога реални. Това е то езотеричното християнство като еманация днес и неговия път ще продължи хилядолетия напред. Това е бъдещето на човечеството и то се подготвя от нашето време. Не случайно този импулс идва от българския народ, защото когато се докоснем до българската мистерия, ще разберем всъщност защо пак от България се случва това. За сега толкова.